ученики на 6-ти. На 6-ти юни. Гледай тук, бе, радвай се, тако сте ви децата. След малко ще таковаме. След малко ще подкараме на корабчето. Ето ме мен. Ето ме мен. Окей. И бебета си, тук някакви с бебета си играят. С тебе. Окей. Окей. Супер. Алимус. Окей. 2013 година. Първия ни плаж. Варте, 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 варте. Варте, бе. Варте. Не се види, бе, не се види. Не, не, аз не ще го правя, те са вече по-плаж. А, и ваха лайне. Все Окей.